стана дума и за психодесните, някак си ми се иска да видим какво се случва и в другото, което трудно се определя, но сега в момента е Народно събрание, 47-о на брой. Някои от неговите представители днес бяха също в BTV и в това число Ива Митева, която коментира манджата, пък, за която ние ще говорим малко по-късно, същата евроатлантическа манджа. Тя говори за третия мандат и споменава, казва, третият мандат трябва да отиде при ДБ, но да е общ. Така, това е заглавието. ИТН са склонни да подкрепят премиер от ПП след обсъждане. Би трябвало третият мандат да се даде на този, който най-много ще консолидира обединение около себе си. Аз ще спра до това изречение, защото то е добро. Трябва да се даде третия мандат на този, който ще консолидира най-много обединение около себе си. Предлагам да минем вече към тази тема, защото тя за мен е същата и е точно толкова трудна за определяне. Ами Ива Митева е много фотогенична жена. Стои добре на кадър. Сега, разбира се, трябва понякога с субтитри да се изписва това, което казваш, защото при нея Л и Р, тези две съгласни, не са добре артикулирани. Но това е подробност. Аз не го казвам, за да се подиграем, просто е факт. Като беше председател на парламента, понякога депутатите не разбираха точно какво им казва, но вероятно това се е обяснявало по друг начин. Сега това, което в момента тя споделя като представител на партията на Слави Трифонов, означава, че са решили да останат парламента, тъй като ясно вече, че ИТН няма да влезе в следващия парламент. Това вече е ясно и на ДЦК, на полузаспалите граждани на България. И сега ще се опитат да направят правителство, което да оправдаят с фонда за развитие, с милиардите, които трябва да се усвоят, неприети закони и прочее. Това го виждам вече, чувам го по студията, започват да говорят не само Ива Митева, а и други от тия партии, партийки, които бяха коалиция, пък после нещо се разпаднаха, нещо не си разделиха 1 милиарди. Сега може би вече ще намерят начин да ги разделят. Аз така го разбирам това послание. Търсим начин да се разделим милиардите, които идват в България. И ако има достатъчно така консолидация. Да, баланс на интересите между нас, т.е. ако всеки си получи своето, може и да скълъпим някой. Ами тя може би нещо такова иска да каже. Тя самата заявява, мисля, че са в състояние, говори за Демократична България, да направят това обединение, за което всички мечтаем. Добави Ива Митева. Мечтаем за това обединение. Минуваме го от сутрин до вечера, съм сигурен, че всички българи друго не правят. Да, да, това е наистина интересно въобщаване, как всички мечтаем за такова едно обединение, в което те да си разделят 1 милиарди, а ние, както каза Асен Василев, бедните да го духат нещо. Точно така го каза и аз го цитирам. След малко ще цитирам и една песен на Ицо Хазарта, който е много известен депутат и сериозен политически фактор. Публикувана във вестник Труд, понеже тук секси днешните вестници, аз съм може би последния, който София, който си купува вестници от книжни издания, но по-да правиш навици. Да искам да покажа първа страница на вестник Труд, на коя от тези 32 камери, които имаме тук? 16, 18, 28, да. Ето, на 28 камера показвам първа страница, пак с маски, на закрито. Това е основно заглавие, което водещо. Тоест, пак ще въвеждат изтезанието, маски. Така. Но интересна фигура, геометрично са построили, триъгълник, в който в центъра на който е Лена. Това са Ицо Хазарта, Мирослав Иванов, сега председател на парламента, и Кирил Петков. Свързващото звено или свързващия център е Лена Бориславова. Тая фатална Лена, тя ще се окаже фаталната жена на България. Лена. Да, просто нещо невероятно. Аз не знам какво точно прави тази жена, да е толкова желана и
от толкова много политически мъже. Сега научаваме, че Ицо Хазарта също заема водещо място, както пише вестник Торг. В колекцията от мъже на Лена Богослава Ицо Хазарта заема водещо място. И сега да прочета с предварително извинение към тези, които са така малко по изискани, но това е публикувано във вестник Труд. Ето на трета страница, ще го покажа, за да не покажа някой, че ще го измислям. Трета страница, песен, текст. Текст на Ицо Хазарта. Тук в карето с подложка. Ето тук. Тук. Ето това. Да. Това е текста на песента шедьовъра «Колега» на Ицо Хазарта. Което аз ще го изцитирам едно към едно, защото аз съм привърженик на принципа фактологията преди всичко, коментара след това. Шедьовърът «Колега», цитирам от тук нататък, а и за сем го казвам, защото цитирам текст, който е публикуван от друга медия Труд. Част от текста на торбата. Викам господин продуцент, дай ми пара, искам турне като на Куку Бенд. Дай ми един от ония партийни куфари да купя на 5 мини купари. Портмонето ми е претъпкано, да е претъпкано вместо кухо, дошъл съм за нещо сухо. Знаеш какво? Аре, само да не ме занимаваш, дай Господ най-неме да ме прости. Ще ти е майката глупак. Аз съм кандидат премиер. Другия път ще ме изберат и милиони микроби ще умрат. Тук аз като човек изкушен от словото правя скоба. Прекратявам цитата. Да. За да кажа просто, после ще дам оценка вече като човек написал умерена реч, че е доста некадърно направено от гледна точка на стъпка, рима и така благозвучност. Така, продължавам с цитата. В момента и ти си като всички бит пес. В парламента да лапаш пишки е бизнес. Бит пес е римлоз бизнес. Само че ударението до бизнес е бизнес. Не е... Нали ги видех, общественици, някои клуби направиха много пари. Тук няма нито ритъм, нито стъпка, нито рима. Така, твоята жена е моята порно гордост. Някой трябва да поеме политическата отговорност. Батко, дали да, ни, да не ти се сеем на устенцата, на жена ти ти правим синки на, по коленцата. Коленцата е правилното ударение, но тук така. Продължавам. Искам да ида в парламента. Иди, никога няма да имаш хемороиди. Иди, хемороиди. Вътрешна рима. Господин депутата гледа действено, естествено не шмърка нищо ефтино. Край на цитата. Това беше шедьовъра «Колега» на Ицо Хазарта, част от тази, от този текст, публикуван в вестник Труд на 13 юли сряда 2022 година. Мирослав Иванов не трябва да слуша тебе сега, той е, понеже е господин депутата, дали шмърка нещо ефтино и дали, как той се изразил в парламента, дала пашпишкия бизнес. Той прави ли този бизнес в парламента, Ицо Хазарта? Как да разберем от коя страна е на този бизнес, като виждаме тази геометрична фигура? Аз това се чудя по-скоро, като се връщам към обложката на вестник. Аз цитирам и обсъждам тук, нали, така се каже, изразните средства и начина, по който Ицо Хазарта, преди да стане депутат, е разглеждал парламента. Сега, след като той направи такъв дълбочинен анализ в парламента, че там да лапаш това е бизнес, вероятно го прави. Защото, щом е бизнес в парламента, значи той се присъединил към този бизнес. Логично е така. Еми, логично е, даже сега, нали, видех общественици, някои хора, или там не точно хора, ще ползвам за обиколна дума, направиха много пари. Значи той всъщност си е знаел още преди да стане депутат, че това го очаква в парламента, няма да се изненада нещо. Впрочем, че разни хора си делят пари, че там има подобен вид бизнес също така, че се опасяваш, че може да ходиш на проктолог по-често, защото поради хемороиди и така нататък. В смисъл, че има здравно осложнение след влизане. Аз ще кажа, но въпреки това той е поел този риск
ти все пак е изпитал рисковете на професията, ако може така да се каже, парламентарната професия, и все пак се е престрашил от първо лице да разбере дали всичко това е така, както го виждам. Да прилага този бизнес от първо лице. Добре, пак тук пак възниква в мен един такъв журналистически въпрос, защото аз го виждах десетки пъти по различни студия, нова, стара, BTV, и той там, нали, бално и протяжно казва как се чувства, как гледал така, колегите, как бил в комисията по образование. Вероятно иска това да влезе в учебниците. Може би, защото си в комисията по образование, означава да разглеждаш и образователната програма на българските деца и подрастващи. Не знам дали това е предложено вече, дали не е влязло в учебниците на, да кажем, от 5 до 8 клас или някои други. Еми, то там се освободи доста място все пак. Като махнаха Даваш ли даваш Балканджиово и още някои произведения, може би вече се го заместват с това. Намират сигурно такива карета своето място в образователната програма. Да, да, обаче не видях такива въпроси, примерно, някой да от водещите да каже, бе, я кажи сега ти по този текст, ето си го писал, нали, изпълняваш ли нещо, ти си виждал така парламента, шмъркаш ли нещо ефтино, лапаш ли това, което тук си описал в твоята творба, това бизнес ли ти е и така нататък, защото аз би го писал, питал, би го питал, ако е гост, нали, няма как, защото винаги ти знаеш в това отношение, опитно си имаш, отиваш някъде, започва да те питат неща, които, нали, така наречените неудобни въпроси. Е, не видях нито един неудобен въпрос спрямо лицето Ицо Хазарта, когато гостува и така, просто го изкарах, най-големия благодетел на света, той се грижил за деца, не знам какво правил. Но той имаше за децата, между другото се грижи и преди парламента. Аз не мисля, че той е влязал буквално заради депутатската заплата, защото тя не е толкова голяма, той има достатъчно участие, той си е търсен. За някой българ е доста голяма. За някой българ, за повечето българи е голяма. Но за него имам предвид като изпълнител, който все пак разчита на участие и сега в момента все още не са ни затворили, все още казвам, защото гледам на къде върват нещата. Да, да, аз обаче като виждам начина, по който медиите го отразяват и представят наистина като благодетел, аз се сещам за кампанията, която е Православна солидарност, правеше Атака и Иво Несидоров, който е тук до нас. Години наред, години. Не месеци, не просто заплатата на народен представител, а включително и партийната субсидия отиваше за хора, които бяха изпаднали в нужда. Говорим за животоспасяващи операции или хора, които не могат да си позволят храна или пък дърва за огрев. Нуждата на хора от всякаква категория, която е изпаднала заради управлението на ето такива, дето ним задават такива въпроси. Само, че Православната солидарност не беше тема в нито едно предаване. Да. Дали въпросът дали той би трябвало да каже нещо за всичко това, което е писал? Истина ли е? Или пък се отрича от собствените си текстове? Това са въпроса. Че потвърди ли думите си, да, все пак, след като зададен вече е бил в парламента или. То ще се чуе, ако се отрича от собствените си текстове. И явно няма как да се отрича, защото те съществуват, има ги в пространството, може да ги пуснеш, да ги чуеш. Как ги пее, как ги изпълня, как да се отрече от солството. Освен това участва в комисията и споровете, дискусията за това дали да има 50% българско творчество, българско присъствие, песни и музика в националните медии, които са на издръжка на данъкоплатеца, БНР, БНТ. И беше яростен противник на това, защото тези, които там пели, били некадърни и всъщност пазара намества всичко. Той е естествено некадърен с този текст, да го прочета ли пак или не. Айде да спестим на зрителите, все пак няма още обед. Да спестим това, но очевидно, ти понеже кажеш ходи да пее, явно да лапаш шки е бизнес. И той го върши добре, този бизнес. Така че, може би, заплатата не му трябва да е депутат, а пък да пее отива, за да утвърди тази концепция за света, която вече е направил със своите песни, творби, в кавички. Тъй като никога не съм смятал, че това, което правише, то е музика, нито пък подобни на него. Това е едно подобие на негърска субкултура, която в България беше пренесена по един
стъпанарски, дивашки начин, но тъй като тя действа на ниските долу, ниските чакри, завладява доста хора, както и чалгата, впрочем. Те се правят на противници. Тези, аз не знам как се нарича, как да го наречем, Ицухазе, как... Те вече станаха едно цяло. Мане, това е музика ли е това, той изпълня. За мен не е музика. Това е речитативи, които са съпроводени с някакъв такт, такъв електронно насложен такт. Те се правят на противници с челгарите, т.е. с Слави Трифонов, който пък е другата партия в парламента. Колко интересно стана. Рападжи и челгари се срещнаха в българския парламент. Ако някой ми беше казал при 15-20 години, че това ще стане, дете се вика, щях да го напсувам, наплюя. Наплюя, ага. Айде така да кажем. Но ето, че стана. И сега те в момента трябва да решат следващия въпрос. Момент, че аз пропуснах тук огромно интервю, има на Тошко Йорданов, който, знаете, той е сценарист и първа дясна ръка на, дясната ръка на Слави Трифонов, който казва, втръщяваме лицемерието в парламента. Мен пък ме втръщяваше през последните 25 години лицемерието в шоуто на Слави. Но трябва си и примерно Вестник Труд, ако искат да вземе от мен такова голямо интервю за 200 страници, фолио. Вижте какво става тук. Нашия гост. Да. Огромно интервю, в което е заглавено, че го втрещява лицемерието в парламента. А лицемерието на сценаристите, лицемерието на Слави Трифонов, поръчковите изпълнения на шоуто на Слави, който през последните 20 години в BTV правише абсолютно поръчкови изпълнения, лансираше едни политици, други ги клеветеше като мен, очернеше, плюеше, представяше по един карикатурен начин. Това лицемерие не те ли втрещява, бе, Тошко? Ако не, помисли си все пак, ако имаш остатъци от съвест. Минаваме към Вестник 24 часа. Едно много интересно издание, което в момента плува между скалите и се опитва да вземе така завоите. И тук става ясно, че Лорер каза, че може да загубим 2,5 милиарда евро по плана за възстановяване. Да загубим, ама кои? Лорер и компания. Аз мисля, че го каза ясно. Да. Иначе те ще да каже България, обкръжението, обкръжението на Лорер, на Киро и Асен. Те могат да загубят 2,5 милиарда. Това не са малко пари. Сега, имам една дописка, обаче, която ми привлече вниманието, тъй като го познавам човека. Дянков станал шеф на украинска банка, за да чисти руско влияние там. Това е дописката в 24 часа. Може всяко влияние. Той не беше ли последно в... По някакво съвпадение се казва Алфа банк, както нашата телевизия се казва Алфа. Банката му се казва Алфа. Сега, аз съм го виждал Дянков в Москва. В фоето на един от най-добрите хотели там, където той представляваше част от борда на руска банка. Значи той първо се предложи на руска банка, а след което вече, когато Украина и Русия са влезоха в конфликт поради творческата роля на САЩ, сега преминал в украинска банка да чисти руско влияние. Ама добре, що не отиде да работи някъде така в, примерно, настроеш, нещо да прави, нещо да физически, да работи на интерконектора, да втечнява газ. Той си е в банки. Кой какво прави? Дянков в банки. Бившият финансов министър оглави украинската банка Алфа Банк, съобщи изданието Ерико Еси. Институцията вече се казва, ще се казва акционерно дружество Сенс Банк. Буквално след минути ще продължим разговора по всички тези теми. Дали Симеон Дянков ще учреди банки без граници или пък, например, Лена Бориславова с тези темпове ще събере по-бързо мнозинство в парламента. Да, имаме още вестници, искам и на тях да хвърлим поглед, защото в момента хората ги пренебрегват печатните издания, но не трябва. Трябва да се четат вестници, както каза Остап Бендер. Който не чете вестници, трябва да бъде морално убиван на място. Цитирам Златния телец, Остап Бендер.